Ела. Ти си моето вярно куче, като тя е като куче. Идва веднага. Що ми каже, идва. Нали, Лъки? Ти си умна котка. Като кучела тук. Тук. Вече са горе. Това при мен. Ето, тя слуша. 15 човек. Като ти казвам, че се държи като куче, никой не вярва. Това е котка с душа на куче. Нали, Лъки? Нищо, че има един крак. Тя е интелигентна за това пък. Може да е с един крак, обаче е доста интелигентна. Нали, Лъки? Всичко изядих, сега изкъпах. Сега ще изкъпях с още една вода, без да слагам шампон. Всичко си изядих. Малко го поизмихме. Я го вижда, няма. По-добре ли изглежда? Ах, какво ядене! Ти като някой малко прасенци ядеш, бе. Браво на теб. Иди, малышечка, иди. Иди в домик. Иди. Оп. Видишь, не падает, видишь? Все, такая ущербная. Она приспособилась. Раз. Смотри. Оп. Никакви проблеми няма. Видишь? Все хорошо. Вот так, вот поскакала. Ето вижда, значи намерих си мястото. Интересно, Боня спокойна, бе. Малко зарамжа. Добре си пишете. Ай сте от тук. Хотите опашката? Браво, умна кошка. Браво, много си умна. Ядем кошка. Крутнав. Вели като звяр. Бати котето. Някой ден ще изяде и чинията за храна.
Там ли ти харесва? А какво ти мриш? На друга котка? Мале, пак изгледа. Хайде, вземи си сутрешния душ. Какво ловиш там? Лъки? Какво беше това? Днеска първа разходка на Лъки след стерилизацията, понеже времето е топло, 15 градуса. И Лъки е доста по-спокойна. Въобще не е напрегната както преди да скача, да бяга, да. Айде навънка! Лъки! Айде! Айде отида навънка! Айде излезе сама навънка. Ще направим по-хубава стълбичка. Айде, видя ли ги птичките? Айде навънка. Диана? Так, Лаки? Да что это такое-то, а? Лъки, Что случилось? Лъки не я пуска да се прибира. А почему Лаки ее не пускает? Не иска компания. Скачай долу, бе. Айде. Скачай смело. Смело, смело. Успя. Браво, Лъки. Браво. Какво, Лъки, вода ли тече там, а? Гледаш водата. Тихо! Ти харесва ли ти тук? Като беше малката возих. Помниш ли?
Ало ти. Помниш? Крица. Готова. Граничарка. Гранична полиция работила ти. Гранична полиция. На сянка. Правилно. Следобедна дрямка. Нали така, Лъки? А? Тук ли ще почиваш следобед, а? Лъки. Ей, излез. Не са нема снимай. Не са нема снимай. Как се не съм дома гледал в YouTube? Нет, тут смысл какой? Кошка, конечно, интересна, но интересно, когда их хозяин. Ама не ме са време на такова. Не бе, тя сега културно седи по деня, да? Не се кача върху хората. Она от тебя не отходит. Она Когато съм от вънка, тебя да. не отходит. Она все время рядом с тобой. Да. И Диана я извадил долу и я закарахме на лекаря в Поморье. Той нищо Не не там, свърши. когда... А как вы ее все-таки достали? Она же... Как вот достали из этого двигателя? Она провалилась вниз или вы ее достали вверх? Не, тя взе да излиза отдолу от пластмасите. А так. Наполовина беше излязла. Отгоре се виждаше кръга, който му там в кабели. Аз го освободих. И Диана щупи долу пластмасите. Аз си казах да не ги чупи. Щях да взема отвърка и да сваля пластмасата. Обаче тя ги щупи, направи голяма дупка и извади. И тя излезе. И я заведахме на един лекар в Поморие, ма той нищо не свърши, за да й маже крака там с нещо. И после видяхме на втория ден, че крака е студен. И тогава я заведехме в Бургас, в една клиника и те казаха, че крака й явно нещо е било мотано от кабели и съхнал и трябва да се ампутира. И ни казаха къде има хирург, зад хотел България има там една книга Бургас, вече се казва. И те на 50% ни свалиха цената, понеже не е такава домашна котка. И за 300 лева някъде оперираха, иначе операцията беше нормалната към 70 лева. Те оперираха за 320 лева нещо. И така, и от тогава се остана да